Казахте го там, да не седна на микрофона, да стане някоя беля. Ма защо викате тихо там? Аз не мога да разбера. Тихо там! Сега ви се, моля ви се. Кой сиди там, бе? Защо Моля ви сидите, се, седнете! Седнете! Всичко е наред. Седнете. Така. Добър вечер, господин Макаренко. Спокойно, кажете добър вечер. Тихо там! Така. Ще ви задам директен въпрос. Тихо там, що се смееш? Тихо там, казах, бе! Седнете и се успокойте. Добре ли сте? Кой тропа тогава се успокои? Вие тропате с показател. Добре, добре. Успокойте се. И не свиркайте. И не плюйте! Това си ми е тик. Ще ви кажа. Какво да направя, като така съм се родил? Така, има родени... Кога си се родил? 71 година. Има ли пиене в българското училище? Кажете сега. Зависи кой пита. Тихо там, тихо, моля ви, ученици. Тихо, тропа там, бе. Няма свириш. По принцип няма. Какво няма? Пиене. Да. Но за тебе ще намерим едно. Шегувам се, разбира се, тихо там, ученици, моля ви. Кой свири, бе? Да. Къдете да свирите? Що капе тук, бе? Да. По принцип, българският учител се опиянява само от просветата и науката. Тогава защо сложили дрегера във вашето училище? Виж, това е едно недоразумение. Тоест? Тоест е недоразумение. Проблемът е, че учениците изобщо не уважават учителите. Как? Тихо там. Тихо. Ще ми щупите сега. Това е стъкло. Като е стъкло, какво? Такова. Като го праскаш. Да. Бухалка, ще го щупиш. С какво да го праскам? Тихо там, тихо сега. Сега ми праскат стъклото, бе. И това е стъкло. Пък къде ли праскам тогава? Къде ти искаш? Това са професионални деформации. Праскай, къде ти искаш? Няма да ги праскаш по пода и по бюрото. Ще праскам аз. Моля ви се, това са професионални деформации. Значи учениците не уважават учителите. Точно така. И ние често ги питаме. Моето момче, ти ме не уважаваш ли, бе? Моето момче, ти ме не уважаваш ли, моето момиче? И директора, като чу това нещо, реши, че пием по време, налитаме на пиене по време на час. А по принцип? Поне съм във Враца учител, затова имам малко и жаргон. Защо викате пиене? Във Враца казват пиене. Това аз бях инспектор във Враца. Пиене, ядени... Добре, по принцип пиенето. Яденето и пиенето във Враца, понеже бях във Враца. По принцип, точно така. Тихо там. Стига, бе, чука, бе! Тихо там. Пречи ли на преподаването пиенето? Извинявай, що толкова се дразниш на... Защото това ще ти взема показателите. Как ще ми я вземете? Насилствено. Не дейте така, аз съм учител, вие сте били ученик. Ученик да бил учител, това никой не съм го виждал. Учител да намати ученик, да. Отдавна съм бил ученик. Така, пречи ли пиенето на преподаването, пречи ли? На мен лично преподаването ми пречи на пиенето. На мен лично. Тихо там. Извинявай. Няма само да се дразним. Не, наистина ме дразниш. Явно чуваш повече тропане в са. Няма повече да чукам никога. Иначе искам да ви кажа, че пиенето на преподаването пречи. Ето на вчера в час по химия попитах учениците. Ученици, някой знае ли формулата на метиловия алкохол? Един зобрач вдигна ръка, много ги мразят зобрачите, вдигна ръка, вика аз. И аз му викам, айде сега ти като знаеш, на тия проветки, докато нарежем салата с колегата, аз си готов. Нати, това перце, дай си ми показалката. Добре, все пак учителите не разбрах, употребяват ли алкохол в училище или не? Само ако е в полза на учебния материал. Да речем на колегата по биология, му се налага. Защо ти рече? Добре, къде да я завра тази показалка? Искате ли да ви дам един съвет? Моля ви се, не ми давай. Къде да я заврете тази показалка? Не дейте. Тая е професионална деформация. Добре, как да я? С това или с това? Така, на колегата по биология му се налага да обяснява, защото иначе в раздела насекоми, как да покаже на децата на живо мухи и винарки. Как? Добре. А гафове с почерпени учители в час стават ли? Що не чувам тропане. Гафове с почерпени учители стават ли в училище? Да, рядко, но стават. Ето, оня ден учителя по математика попита учениците. Да. Ученици, на кой урок сме днес? Да. На паралелепипед, отговориха учениците. На паралелепипед. Вика, минавайте направо на квадрат. Да. Вижте какво, господин Трифонов. Да. Господин Трифонов. Не ме ръчкай с тази показалка, бе. Колко сте па изнервен. Чай си върна. Да. Моите, точно така. Не е опасно, когато един ученител пиене малко. Да, какво? Не е опасно, когато... Опасно е, когато... Не е опасно, когато един ученител. Какво ученител? Когато един учител пиене малко. Когато е учител. Най-опасно е, когато автора попиене.
Какво имате предвид? Имам предвид, наскоро един учебник по литература прочетох следното. В тая прохладна майска вечер Андреешко Гологлав, като вас и по халат, вечеряше с челеца да чурбаджи Марко на двора. Беше се напил и объркал книгата.